Ryder Power Tools представя електрическа косачка тример RD GT12. Мощност 600 вата. Приспособление за кантиране на тревните площи и предпазител при косене в близост до цветя и дървета. Максимален размер на кордата 1,4 мм. Подаването на нова корда става автоматично след изключване и включване на пусковия прекъсвач. Бутон за регулиране на ъгъла на косене в 3 позиции, за удобство при косене под пейки и храсти. Телескопично регулиране на дължината на уреда. Допълнителна ръкохватка, улесняваща косенето. Електрическа косачка тример RD GT12.